рубриката ни за нови технологии. На линията е Бойчо Попов, главен редактор на сайта Investor.bg. Здравей, Бойо! Здравей, Христо! Започваме с новината, че китайските технологични гиганти тихомълком се оттеглят от бизнеса си в Русия. Разкажи ни! Да, точно така, и това се случва под натиска на санкциите на Съединените щати и доставчиците, и въпреки призивите на Пекин към фирмите да се противопоставят на чуждестранната принуда, няколко големи фирми са ограничили доставките в Русия, където китайските технологични компании доминират на пазара на много продукти, и без да правят публични съобщения за това. За този тренд съобщава The Wall Street Journal, позовавайки се на запознати източници. Сред тези компании са, например, гигантът в производството на персонални компютри Lenovo и производителят на смартфони и джаджи Xiaomi. За разлика от много западни фирми, компаниите избягват да правят публични изявления за войната в Русия, на Русия в Украина или за бизнеса си там, тъй като Пекин се противопоставя на западните санкции. Иначе гигантът в областта на потребителските дронове DJI предприе необичайен ход, като обяви спирането на бизнеса си в Русия и Украина през миналия месец в очакване на проверка за съответствието. Износът на технологични продукти от Китай за Русия е намалял рязко през март в сравнение с февруари, като доставките на лаптопи са се свили с повече от 40%, на смартфони с почти 2/3, а износът на базови станции за телекомуникационните оператори с 98%. Това показват последните налични търговски данни от китайското правителство. Търговията на Китай с голяма част от света беше нарушена, разбира се, и от свързаното с COVID-19 блокиране на Шанхай, който е портата за голяма част от световния износ на Китай. Изтеглянето следва вълна от широкообхватни финансови санкции и експортен контрол, наложени от Съединените щати и техните съюзници над Русия след инвазията и в Украина в края на февруари. Щатите заплашиха да накажат китайски компании, които не спазват правилата. Според запознати, големи американски компании за чипове, които доставят части на китайски фирми, настояват клиентите им да спазват правилата и да гарантират, че техните полупроводници няма да попаднат в стоки на трети страни, изпратени в Русия в нарушение на правилата. Един от доставчиците пък е изпратил писмо на всички свои клиенти през март, в което ги е призовал да спазват изискванията. А според един от източници на Wall Street Journal, служителите по продажбите също са се свързвали, за да гарантират спазването на изискванията. През миналия месец пък Министерството на търговията на Китай призна, че санкциите са нарушили търговията на Китай с Русия, но призова компаниите, цитирам, да не се поддават на външна принуда и да не правят неподходящи външни изявления. Иначе резкият спад на технологичния износ за Русия подчертава и мащабния характер на санкциите на Запада и способността им да достигат дълбоко във веригите на доставки, за да променят поведението на компании, базирани далеч от тях, дори когато правителствата на държавите, в които са базирани тези компании, да им се противопоставят. Общият износ на Китай за Русия е спаднал с 27% в стойностно изражение от февруари до март, сочат официалните търговски данни. И тъй като санкциите на САЩ, на щатите засягат и китайските компании, действията могат да задълбочат до някъде разрива между Съединените щати и Китай по отношение на конфликта между Русия и Украина и да засилят още повече амбициите на азиатската държава да развива вериги за доставки, независими от американските технологии. Илон Мъск иска да увеличи петкратно приходите на Twitter. Как ще стане това? Интересен въпрос, на който нямам отговор за сега. Трябва да го питаме него как ще стане, но един от начините със сигурност е мистериозна услуга, която той планира за социалната мрежа след като я придобие, но наистина той значително възнамерява да увеличи приходите на Twitter. Той планира годишните продажби да достигнат размер от 26 милиарда и 400 милиона долара през 2028 година, което е с 5 милиарда долара повече от миналата година. Според медията, делът на рекламата в приходите трябва да спадне от 90 на 45% през 2020 година, когато са били 90,
и тогава да генерира приходи за 12 милиарда долара, а други 10 милиарда долара трябва да дойдат от абонаментни. Паричните потоци пък трябва да нараснат до 3 милиарда и 200 милиона долара през 2025 година, а след това дори и до 9 милиарда и 400 милиона долара през 2028 година. Трябва да се увеличат и приходите от един потребител. Това е ключов показател за компаниите на социалните медии. Очаква се тази сума да нарасне от 24 долара и 83 цента през миналата година до 30 долара и 22 цента през 2028 година. И в тази сума всъщност се отбелязва, че информацията за общия брой потребители, освен всичко друго, включва и абонати за нов продукт под ключовото име Хикс. До 2028 година трябва да привлече 104 милиона потребители към този продукт. От документите не става ясно какъв е този мистериозен продукт, но Мъск вероятно планира версия на Twitter без реклами. Също така се очаква броят на служителите на Twitter съответно да се увеличи от сегашните 7500 на около 11100 през 2025 година. Общият брой на потребителите ще трябва да нарасне от 217 милиона в края на миналата година до близо 600 милиона през 2025 и забележи 931 милиона след 6 години, а по-голямата част от този ръст трябва да дойде от поддържания от реклами бизнес на Twitter, включително Twitter Blue, за който потребителите така или иначе плащат по 3 долара на месец, за да персонализират работата си с приложението. И на финала, Бойо, какви действия предприема компанията Apple, за да защити приходите си в тази ситуация? В тази ситуация Apple се сблъсква с поредни антитръстове спорове, след като през последните години се сблъсна с нарастващ антитръстов контрол, както от страна на разработчиците на App Store, така от страна на правителствени регулатори, например, започна да отслабва тези спорове, например, позволи на потребителите да избират веб-браузъри или приложения за електронни пощи за трети страни. През миналата година Apple отиде по-далеч, като позволи на потребители да избират алтернативни музикални приложения, например Spotify или Pandora за използване в Siri. Дори през тази година предприе драматична стъпка да позволи на абонаментни приложения на трети страни да насочват потребителите към интернет за извършване на плащания, за обикалите таксите в App Store. Тези промени, общото в тях беше, че повечето бяха наложени на Apple, а не са направени пожелания. Обаче следващата антитръстова битка ще бъде в областта на плащанията, по-конкретно контролът върху чипа на iPhone, който управлява NFC или комуникацията в близко поле Near Field Communication. За сега потребителите на iPhone трябва да използват Apple Pay, когато искат да купят нещо чрез докосване на телефона, така наречената Tap to Pay функция. Това все повече изнервя конкурентните финансови приложения. Политиката на Apple означава, че PayPal и Square, например, както и финансови институции като банки, Citi, American Express в Съединените щати, но и европейски, разбира се, не могат да пускат приложения за плащане с докосване на iPhone със свои собствени функции и интерфейс. А това означава също, че ако искат да получат достъп до потребителската база на iPhone, трябва да плащат такса от 0,15% за всяка транзакция с кредитна карта Apple Pay. Този проблем не е нов, но сега Европейският съюз се включи в борбата, като подаде официална антитръстова жалба и по всичко изглежда според колегите ни от Bloomberg, че този път спорът ще бъде жесток, т.е. ще бъде направо кървав. Има, разбира се, доста добра причина защо Apple не иска да отваря функциите за приложение на трети страни и тази причина се нарича приходи. Защото ако в момента приходите са доста малко, за Apple, разбира се, на фона на приходите на Apple, около 1 милиард долар годишно от такси, в сравнение с близо 20 милиарда на 3 месечия, които Apple печели от услугите като цяло, но дори тази сума от 1 милиард изглежда малко за Apple, това може да е разликата между постигане или не постигане на годишни цели за растеж в сегмента на услугите, например. А бъдещите приходи там крият още по-голямо притеснение, защото, например, Visa заяви по-рано през тази година, че 20% от транзакциите в Съединените щати са безконтактни. Представете си какво ще бъде съотношението след 3 или след 5 или след 10 години. И ако днес Apple предостави това приложенията на трети страни възможността за плащане чрез докосване, сегашното въздействие може да бъде само няколко стотин милиона долара. Благодаря ти за новините, Бойо.
повече нашите зрители ще могат да прочитат на сайта InvestorBG. Това беше Бойчо Попов, главен редактор на сайта InvestorBG с актуалните новини от света на високите технологии.